Топличко ще бъде на нова година, а сега рязко ще вдигнем градусите на настроението с помощта на мой любим колега Краси Боев. Заедно с него отиваме на гости на близнаците Росен и Румен Димитрови, известни като най-добрите български ММА бойци. Само че те ще раздават не крошета, а чини с печен дивеч и баница с кисело зеле. Много е вкусно и много е весело при близнаците, така че гледайте. Добър ден! Добър ден! Здравей! Здравейте! Закъснях малко. Извинявайте, пред празнично движение. Да, готови ли сте? Да, маста сложена е. Заповядайте. Да, благодаря. Благодаря. Заповядай. Да. Много ми е приятно. Добре дошъл. Здравейте. Здравейте. Приятно ми е теменушка. Здравейте. Тутманик с сирене и масло и яйца. Да. По случай предстоящия празник. Здравейте. Митко се казвам. За мен ли е пак? За тебе да го пробвам. За здраве. За здраве. За случай новата година. Да. Точно така. Представям ви братите близнаци, световни шампиони, бойци, железните близнаци, които ме поканиха да празнувам с тях нова година. Точно така. Сега, първо обаче, кой е, защото много малко хора може да ви различат. Аз съм Румен Димитров. Аз съм Росен Димитров. Машини за победи на ринга, нали? Бойно самбо, ММА, джудо, самбо, ръкопашен бой, граплинг, джиу-джитсу, свободна борба. Всичко свързано с бойните спортове. Момчета, според мен, аз трябваше да отида в едно много по-мило и много по-добронамерено семейство да празнувам нова година. Ма ние сме мили и добронамерени. Те са най-добрите момчета, те са нашата гордост. Гладиаторите на Нови Искър. Да, гладиаторите на Нови Искър звучи да. Много добре, момчета. И са в алеята на славата на Нови Искър. Направила съм ви като капамичка, сега ще ви го сложа. Да. Салатка. Баница съм направила с зеле, много обичат моите момчета и затова съм направила, да? И така не се смейте. Те ми се радват, не се смейте. Има и за децата картофки, много обичат. Абе гледам, че много неща има. Какво е това сега? Това е сърна и прасок и кромит. Моркови, ле. Да ви е сладко. И понеже цял живот съм работила кроячка, с ножицата най-хубаво се реже баницата. Браво. Взимай ми едно разкорено вече парченце. Да ти е сладко. Много е хубаво. Mm-hmm. Това е акцента на новогодишната ни среща. Всички ми харесват баниците. Като майка на шампиони, ти имаш пълното право да направиш едно пожелание за новата година. Пожелавам ви само здраве. Всичко друго се постига здраве. На всички. И на внуци, и на снахи, и на нашите деца, и на всички деца по целия свет. Пожелавам само здраве. Здраве. Чудесно пожелание. На здраве тогава. Айде, на случай. Идва новата година. Да, на здраве. Момчета, защо сте с едни и същи повърчета? Още ли ходите с едни и същи дрехи? Защото едно време със сигурност майка ви и баща ви са ви обличали в еднакви екипчета, както е класиката за близнаците. Това е абсолютна телепатия и случайност. Даже изобщо не знаехме, че ще бъдем с еднакви дрехи, но просто това така се е дар от Бога. Има ли е тази телепатия? Наистина. Има така и положително, когато един човек изпитва и другия така да се почувства. Това не е малко между нас. Защото ние имаме невероятна връзка между нас. Как успяхте тази невероятна връзка да я създадете и да я запазите до ден днешен? На колко сте години? На 41 сме. Как за тези 41 години успяхте да я съхраните? Не винаги е задължително близнаците да са заедно. Абсолютно. Той има и хора разделени. Карат се, не могат да се понасят дори. Това е едно огледало между нас. Като виждам него, виждам себе си и всеки един между нас се стреми да надмине другия по някакъв начин. Щом единия може, значи и другия го може и затова така го правим. Това е пътят към нашия успех. Кой е по-големия? Аз с 2 минути. С 2 минути. Ти си баткото? Да. Баткото. Той прави нещо,
И аз после и аз го следвам. Примерно на него му се роди първо едно детенце, след това на мене. После на мене ми се роди второто ми детенце, след това на него. И така че нещата винаги имат... Борбата е цял живот между нас. Някакво съревнование цял живот с брат ми. То е въпрос клише, но няма как и аз да не ви го задам. Близнаци, разменяте се във важни за вас моменти. Един я отива на място на другия. И аз съм на състезание в Литва и ми изтича личната карта и брат ми вика му, ходи да ми извадиш лична карта. И той отива в районното. Отивам, вадя му. С твоя снимка, на която пише Росен. Да, да. Но после провериха, че лицето е извън чужбина и му направиха акт. Аз т.е. не се получи това. Не се получи. За да направя услуга на брат ми, пострадах аз, но нищо. I get broads in Atlanta, chasing the bling and shit, sipping Fanta. Credit cards in the scammers, wake up beside you shit, let it sound, over to let it shit. Кой дръпна другия към спорт? Първо аз отидам в залата 95-та на Локомотив и след една седмица му викам, айде бе, и туди. Труда и контузиите, които сме имали, са оказали много голямо влияние върху нашето развитие като личности и като хора, защото ти когато имаш всяка седмица състезания, това нещо те изгражда като и боец, и като борбен човек, и като отговорен човек. Сигурно бяхме около 70-80 човека, като започнахме да тренираме. Малки, по-голями. Знаете ли колко човека останаха да се занимават с този вид спорт? Само аз и брат. Толкова години в световния елит, в няколко вида спорт, това е доста труд, който не всеки е способен да жертва от личното си време и от ежедневието на нормалните хора. Ние с рейсчето, с трамвайчето, като станах на 18 години, започнах да работя на три работи едновременно и да ходя да тренирам. И ходех и дори на състезания. Представете си какво е било и това няколко години. Така просто, но останах и затова станах шампион. Всъщност, вие сега и двамата вече не се състезавате, нали? Да, не се състезаваме и не мисля, че повече ще се състезава. Ти всъщност спечели на съвсем наскоро един двубой с голи ръце. Да, спечели го този двубой. Опасно! Опасно нещо, ново предизвикателство, но му обещах на майка ми и на баща ми да не участвам повече на такива състезания и за мен семейството е над всичко и аз знам, че мога и мога да побеждавам още, но няма смисъл, няма за кой да се доказвам. С какво се занимавате сега? Аз съм президент на федерацията по самбо и бойно самбо и направихме световен шампион, което е много добре. И това е един невероятен успех за мен и за цялата федерация и благодарности тук към министъра за отказаната му подкрепа. Аз се занимавам с тренировки за начинаещи, дори и моите деца ги тренирам. Когато тренираш такива дечица, те ми пълнат сърцето и душата. Искам да дам на малките и на подрастващите моите умения и знания, а не към хора, които няма да оценят моя труд. Част от моите отличия, трите ми световни титли. Това ми е първата световна титла. И това ми е един от най-ценните спомени в моя живот, защото първата е най-трудна. Тук съм европейски шампион, тук съм европейски шампион, тук съм европейски шампион на ръкопашен бой, тук съм носител на световна купа по джудо. Ти си шампион и по ръкопашен бой. И безброй медали имам и купи, които са така. Но това са спомени и това би го казал цял един живот. А имам още много медали и купи, които мога да покажа, но брат ми, я покажи ти. Да, я се похвали ти. Това е част
от моята бойна страница на спорта, както и мога да ви покажа още някои неща, които да ви бъдат интересни да видите. Ето тук станах, случайно или не, световен шампион в Гърция. Тук победих един бразилец на ММА двубой, където беше 12 кг по-тежък от мене. И това са много от отличията ми, които са в ММА сцената, както и шампионския пояс на Макс Файт. Понеже сме в навечерието на нова година, си поговорим за този празник. Коя е най-лудата ви нова година? Беше на Банско, тогава бяхме с националния отбор по самбо и по бойно самбо и беше доста интересно. Накрая имаше и малко бой, така се каже. И всичко не беше, може ли, каш така? Беше така хубаво, вълнуващо, запомнящо се. Агресивни ли сте на улицата, в заведението? Не, никога. Не. Спорта ни е научил да даваме път на по-слабите, а не да взимаме надмощие над тях. Така че един човек, който е шампион и човек в живота, винаги към по-слабия ще се обърне и ще му помогне, а няма да тръгне да го мачка и да го притеснява. Малко сте ми странни вие, близнаци. Защо? Защото ушите са ви чупени многократно, то се вижда. Носовете са ви чупени многократно. Били сте се в боеве много кървави в клетка. В същото време сте емоционални, такива спокойни, усмихнати хора. То да, добрият такъв човек е смиреният човек. Ринга е съвсем различен. Това няма нищо. Съвсем различен човек. Погледът е друг, всичко е друго. Може да попитате противниците. Да, точно това е. Хайде кажа. Колко пъти са ви чупени ушите, носовете? Много пъти. По 2-3 пъти ушите, да. И други травми има. Ага. Доста. А зъбите? Зъбите всичките. На един матч ми избиха 6. Това не са твоите зъби, а? Не. Ти затова ми ска хубава, виж каква хубава усмивка. Бяла е така. Направил съм се. Понеже сега сме във времето, в което хората са добри. Току-що е минала Коледа, нова година, нали иска да правят добрини. Аз така разбрах от други хора в спорта, че вие обичате да правите добрини, да помагате на дори на деца с специални образователни потребности. Дечица, които не може да ги видиме по състезанията. Но е така, подкрепям тези хора и каквото мога, ще съдействам и ще помагам. Може ли човек трябва да бъде благороден и да помага към тези хора? Чета броени часове до нова година. Мога само да ви пожелая на здраве и да сте все така готини. На здраве, здраве. Да сте живи, всичко здраве и много всички зрители на вашата телевизия. Нова година ви пожелаваме и бъдете здрави и все по-добри хора. 2024-та по какъв случай ще дойда при вас? Има ли нещо, за което ще празнуваме? Дай Боже да тия работи, които сме и хванали, да станат всичките и да се бориме за нови неща. Аз го пожелам. Ай, на здраве. На здраве. Това беше последната история на Краси Боев за тази година, но ако знаете само какво ви е подготвило за 2024-та, няма да се отлепите от телевизора. Но нека първо да видим какво предстои днес.